Явче, как се казвали пингвинчетата? Пин, пин, пин. Пин, пин, пин. И най-малкото? Не. Кажи де. Да. Кажи как се казва оба. Най-малкото пингвинче. А как Камилата дъвче? Дъвче, дъвче, дъвче и накрая плюе. А как се кокори мама Мирабела? Там. Кажи де. Там. Покажи. Така. Покажи. Да. Как се кокори мама Мирабела? Ще ми покажеш ли? Покажи де. Не се кокори така. Как се кокори? Така се кокори мама Мирабела. Коя е твоята буква?